Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. В предаването днес ще имаме по-скоро фокус върху економическата тематика. А... Теми, които отново, пряко или непряко в една или друга степен, ни касаят повече като граждани и на България, и на Европейския съюз. Първата тема, към която обръщаме поглед, е економическата прогноза от пролетта на 2023 година в която се подчертава подобряване на перспективите в условията на неспиращи трудности. Европейската економика запазва устойчивостта си в един труден глобален контекст. По-низките цени на енергията, намаляването на ограниченията в предлагането и силния пазар на труда – благоприятстваха умерения растеж през първото тримесече на 2023 година, с което бяха разсеяни опасенията от рецесия. По-доброто от очакваното начало на годината доведе до подобряване на перспективите за растеж на економиката на Европейския съюз до 1% през 2023 година, като през зимната междинна прогноза очакванията бяха за 0,8%. И 1,7% през 2024 година. Тук също има леко повишение нагоре, сравнение с междинната зимна прогноза, която беше за 1,6%. По отношение на България, прогнозата е за увеличение на реалния брутен вътрешен продукт с 1,5% през 2023 година и 2,4% през 2024 година. Европейската економика успя да ограничи неблагоприятното въздействие на, во... на военната агресия на Русия срещу Украина, като успява на енергийната криза благодарение на бързото разнообразяване, бързата диверсификация на доставките и на значителния спад в потреблението на газ. Ефектът от значително по-низките цени на енергията оказа влияние върху економиката, разбира се, като води до намаляване на производствените разходи на предприятията. Налица е също така намаляване на сметките за енергия за потребителите, въпреки че частното потребление се очаква да остане ниско, тъй като ръстът на заплатите очаквано изостава от инфлацията. Рекордно силният пазар на труда укрепва устойчивостта на економиката на Европейския съюз и според прогнозите растежът на заедостта ще бъде с 0,5% през тази година, преди да спадне до 0,4% през 2024. За България се очаква растеж на заедостта от 0,3% през 2023 и 2024 година, като се предвижда равнището на безработица да остане малко над 6% в Европейския съюз, както и в България очакваното равнище на безработица намалява от 4,3% през тази година на 4% през 2024. Прогнозата, економическата прогноза за Европейския съюз и за България звучат добре, а Надяваме се в следващите месеци да има още а, условия и поводи за подобряване на а, реалните показатели и съответно една по-положителна прогноза и след това. Втората тема, на която днес ще обърнем внимание е а, правилата, които Европейския парламент прие за устойчиви продукти и борба с подвеждаща зелена пропаганда. Ако трябва да маркирам в три точки, това са, че трябва да се забърнят общо звучащи екологични твърдения, които не са подплатени с доказателства. Не трябва да се позволява нарочно ограничаване на трайността на продукта. Всички ние като потребители се оплакваме от това и не веднъж сме казвали, точно му изтеча гаранцията и то се щупи. И продуктите трябва да работят добре и с резервни части и консумативи от други производители, което създава възможности за по-дребен бизнес, особено по отношение на продукти, които основният производител вече изключва от своята продуктова гама, но все още трябват резервни части за неговата поддръжка. По този начин Европейския парламент иска да, да помогне на потребителите да бъдат, да избират екологични стоки, а на предприятията да предлагат по-трайни продукти като цяло. А миналия четвъртък евродепутатите подкрепиха проекта за на законодателство за подобряване на етикетирането на продукти и тяхната трайност, за да няма подвеждаща информация. Това решение беше взето с 544 гласа за, 18 против и 17 въздържал се значително а, мнозинство, и в пленарната зала беше одобрено предложението за нова директива, която допълнително защитава потребителите в а, контекста на зеления преход. Основната задача на това законодателство е да насърчи потребителите да правят екологичен избор, а производителите да предлагат по-трайни и устойчиви стоки. Това включва и борбата с прекалено раното изтичане на срока на годност, като парламентът иска да забрани на етапа на производството да се залагат характеристики, които ограничават срока на годност на продуктите и водят преждевременно до дефекти. А, освен това, на производителите не трябва да се позволява да ограничават функциите на даден продукт, когато той се използва с консумативи, резервни части или аксесуари, например пълнители или мастилени касети на други производители. След малко ще проследим в следващото видео част от дебатите на живо в пленарна зала. И мотивите на евродепутатите да предложат подобен род законодателство, което е полезно и работещо както за нас като потребители, така и за а, околната среда като цяло, защото това означава по-малко отпадък, това означава по-малко ползване на ресурси за производство на нещо, което едва ли е толкова необходимо, при условие, че предходното все още, както казваме, има живот в него. Какви са следващите стъпки преди да видим, да видим видеото? А, съветът на Европейския съюз прие своя мандат за преговори на 3 май. Това означава, че скоро може да започнат преговорите между парламента и държавите членки относно крайното съдържание и формулировки в самата директива. Контекста на предложената директива е част от първия пакет за кръгова економика, заедно с. Регламента за екопроектирането, регламента за строителните продукти и доклада по собствена инициатива относно стратегия на Европейския съюз за устойчива и кръгова текстилна промишленост, която пък от своя страна проправя пътя на нова директива относно твърденията за екологосъобразност, която допълнително ще уточни условията за заявяване в бъдеще на твърдения за екологосъобразност. С приемането на този законодателен акт парламентът отговаря на очакванията на гражданите по отношение на устойчивото потребление, упаковане и производство, както и на устойчиви и иновациите, изразени в а, няколко предложения а, от заключенията на конференцията за бъдещето на Европа. Припомням, че тези предложения се формират от а, гражданите чрез техни представителни фокус групи, а и това са предложения именно за законодателни инициативи, които да направят живота в Европейския съюз с по-добро качество, включително и по отношение на околната среда, без която, колкото и да не искаме да си признаваме или не се замисляме на моменти, качеството ни на живота е корено различно. Нека да видим и част от дебатите в пленарна зала. Дневният ред доклада на Билиана Борзан предоставяне на повече права на потребителите в контекста на екологичния преход. Първо ще дам думата на докладчика за 5 минути. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми граждани на Европейския съюз, обръщам се непосредствено към вас днес. Целта на този нов законодателен акт е да бъдете подпомогнати всички ви във всеки дневния ви живот ние въвеждаме нови правила за по-голяма прозрачност и екологосообразност на промишлеността. Да стане тя по-насочен към потребителите. Потребителите, вие да може да правите своя избор възоснова на екологосообразни показатели възоснова на по голяма дълготрайност на продуктите. Вие ще получите повече информация и планираното старяване на продуктите ще бъде забранено вие ще може да закупувате наистина екологосообразни продукти. Никой няма да може да рекламира свой продукт като екологосообразен, ако няма основания за подобни твърдения. Агресивните и подвеждащи тактики, особено при продажби онлайн, са дразнащи за вас. Ние ще създадем повече възможности за вас, за вашия избор като потребители. Ние ще улесним екологосообразния преход. По този начин всичко това е направено с подкрепата на всички политически групи от лявата страна на сектора и от дясната страна на политическия спектър успяхме да осигурим много нови предимства за потребителята. Например, забраната на устаряването, което е програмирането, когато още в проекта на продукта е заложено рано щупване или дефекти в продукта, за да бъде принуден потребителя да купува нови продукти. Потребителите смятат мобилни телефони, за най-сериозно засегнати от практиката на програмираното устаряване. И обикновено мобилни телефони се развалят още на втората година от използването им. Такава практика се задава порочен кръг, който е вредоносен за всички с изключение на производителите. За да противодействаме на това, ние въвеждаме пряка забрана на практиката за а, планирано старяване. Искаме хладилниците да станат велики отново. Искаме потребители да купуват по-екологосообразни, по-трайни продукти. И за това ще въведем нова задължителна маркировка. И ще има удължаване на законово гаранция чрез търговска гаранция. Тоест, ако производителят на телевизори предоставя две години задължителна гаранция, той ще може да предоставя и две допълнителни години за търговска гаранция, което ще, показ... ще бъде показано на маркировката. По този начин производителите ще стезават. Що се отнася до маркировката за устойчивост, ние укрепваме системите за сертифициране. Всички дружества, които ще могат да прилагат подобна маркировка, ще бъдат проверявани чрез саморегулация и от страна на компетентните органи. Ако продуктът не отговаря на критерий за устойчивост, тогава ще бъде отеглена маркировката за екологосъобразност. Забраняваме екологосообразни твърдения, които не отговарят на истината. Това се отнася до такива твърдения, като еко, екологосообразен, зелен. Освен това, няма да могат дружествата да посочат като свое предимство, че те компенсират въглеродните емисии. Необходимо потребителите да бъдат добре информирани. Техните законвостовени права трябва да бъдат укрепени. Ние предлагаме производителите продукти, които са по-дълготрайни, по-екологосъобразни. Забраната върху програмирането старяване означава, че производителите няма да могат да проектират и произвеждат продукти, които ще излизат от употреба преждевременно. Освен това, цялата джунгла на екологосообразните твърдения ще бъде стрикно регламентирана. Ние искаме да има повече ценно за потребителите и по-малко ценни ресурси, които отиват в, на буклука. Благодаря. Сега докладчика от Комисията по околна среда, госпожа Товт. Благодаря ви, госпожо председател. Господин комисар, все повече потребители се опитват да изберат екологични продукти или услуги. Но добрите им усилия отиват на вятъра, защото някои дружества само правят празни обещания. Този феномен на залъгване с екологосъобразни обещания се разпространява все повече и затова е много важно да се борим с тази практика. Комисията по околна среда на Европейския парламент подкрепи с голямо мнозинство моята резолюция и най-важните предложения на комисията ни са включени в доклада от госпожа Боржан, за което и благодаря. Заедно с съвместните предложения сега можем да премахнем тези заблуждаващи твърдения. И Има дружества, които твърдят, че са екологосъобразни, а те не са. И това, не се, това се вижда, когато бъдат проверени или когато твърденията за услугите им не са потвърдени от никого. Те могат да кажат каквото искат. Също така трябва да се промени тази практика на двойно качество и използването на прекалено общи етикети, като еко, био, въглеродонеутрално, приятелски настроено към климата и всякакви такива други твърдения, които са неясни и прекалено общи. Все повече дружества, все повече търговски марки в момента наистина се ангажират с конкурентоспособността и тази роля а, на изнасяне на преден план на екозелените твърдения е, са важни. Е важно те е да бъдат проверени истински. И нашата цел е да има правна сигурност за търгуващите и да направим така, че да се решават по-лесно дела, свързани с а, заблуждаващи твърдения за екологосъобразност и устаряването на обектите. Нека зелените стоки станат наистина зелени. Нека да спрем вредната практика на заблуждаващите твърдения за екологосъобразност. Благодаря Ви. Сега давам думата на комисаря Райндър. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаваме членове. Приветствам днешния дебат. Първо искам да благодаря на парламента за подкрепата за нашето предложение и в частност на докладчик от комисията ИМКО. Това предложение е принос за зеления преход – Наистина много потребители желаят да играят по-активна роля в зеления преход с своя избор, който правят като потребители, но много често нямат информация за да го направят. Резултатите от 2023 година показват, че повече от половината от отговорилите на въпросите, че когато купуват продукт, когато са купували продукт, наскоро са вземали предвид неговата екологосъобразност. Това предложение е част от един по-голям пакет инициативи за насърчаване на устойчивото потребление, обхващащи дизайна, покупката и фазата на използването. Това предложение има за цел да предостави по-добра информация на потребителите за трайността на продукта и възможностите продукта да бъде реформиран. Той осигурява по-добре защита на потребителите от зловредни практики, които пречат на потребителя да направи устойчив избор. Това предложение има за цел да подкрепи борбата срещу залъгването на потребителите с лъжливи екологични обещания. Потребителите ще могат да избират по този начин продукти, които е, изначално са по-добри за околната среда. Това предложение ще насърчи конкуренцията за производство на по-екологични продукти. Това е, предложение ще защити потребителите от злонамерени практики. Тази инициатива ще гарантира на потребителите, че ще имат достъп до по-трайни продукти, подлежащи на ремонт. Комисията подкрепя изцяло целите на предложението и искам да почета, че някои изменения, предложени от парламента, отиват отвъд целите на комисията. Например, Въпросите, свързани с по-доброто качество, вече са обхванати от предложението за директива за нелоялните търговски практики само от преди една година. Прилагането на Разпоредбите на тази директива трябва да бъдат оценени като въздействие преди да се правят допълнителни предложения за изменения. Комисията е предвидила преглед за следващата година и ще публикува доклад. Въпроса за тъмните модели също е много важен. Искам да подчертая, че този въпрос се проучва в настоящия фитнес-чек. Докладът се очаква следващата година. Така че, госпожо председател, уважаеми членове, благодаря ви още веднъж за подкрепата по това досие. Съвета прия своята позиция миналата седмица и се надяваме скоро да започнем тристранния диалог с целта да завършим преговорите още до края на тази година. Очаквам с нетърпение вашите коментари. Благодаря за НП думата има госпожа Кокалари. Tack fru talman. Europa klara стел. Благодаря ви много. Ако Европа иска да успее в този екологичен преход, трябва да можем да имаме ясен избор. Европейския съюз няма истинска възможност да се сложи край на заблуждаващите твърдения. А, ние затова слагаме край тук в парламента. Казваме им го ясно. А, не може повече да заблуждавате. Амбициозен е този текст, е чисто климатично, но мисля, че ясно виждаме че искаме да заменим, извинете, да забраним всякакви реклами за електрически коли, да предприятията да компенсират различните. Но как да помогнем на гражданите? Как може по-лесно да намерят те хранителни продукти, които са по-екологосообразни или пък прах за пране, който е екологичен ако не знаем как да насърчаваме предприятията наистина да избират по-устойчиви продукти. Нещата трябва да са ясни, по-адекватни. И силно се надявам, че може да насърчим предприятията да бъдат екологични и също да помогнем на потребителите да направят по-зелен избор. Трябва да спрем с тези заблуждаващи изказвания. Искаме отговорна екологична група демократ в Благодаря ви. Давам думата на колегата Кристел Шалдемоз от социалистите демократите за една минута. Не, век. Благодаря. Дните на културата и използвай хвърляй, са свършили. За това е необходимо да се предоставят повече възможности за потребителите. А продуктите трябва да могат да бъдат по-устойчиви, когато е възможно да бъдат биоразградими. Необходимо е да се прекрати практиката на а, програмираното устаряване. Много е важно за потребителите да могат да разпознават кои твърдения наистина са екологосъобразни. Но това е сложно и за това приветствам това ново законодателство. То ще подпомогне екологосъобразния преход. Потребителите трябва да виждат, че. Продуктите, които те купуват са екологосъобразни и устойчиви, че това са трайни продукти, продукти, които могат да бъдат ремонтирани, а не изхвърляни. Това ще допринесе за кръговата економика и за по-доброто информиране на потребителите. И сега от името на Обнови Европа, господин Гози. Благодаря Ви. Искаме Европа на конкретните решения. Искам да Ви припомня днес на 9 май. 9 май, в който говорим за декларацията на Шумен, солидарността, конкретната реализация гласа ни да построим един съюз. Искаме една Европа, която да мултиплицира възможностите, правата, защитата. Искаме една Европа, която да е последователна и да следва избора на обществото. Това е едно предложение, да може гражданите ясно да знаят какво се случва. Ето това е Европата, която искаме. Не е възможно да постигнем целите си за екологичен преход, без да модернизираме единния пазар. Трябва да изградим наистина прозрачни отношения между потребител и производител. Трябва да направим така че нашите предприятия да могат заедно да печелят и да може кръвовата економика да, бъде, да има така, истинската, истинската победа. Нужна е екология, наистина, но и здрав разум. Колко пъти нашите хладилници, перални, се блокират и не работят. И нищо не можеш да направиш. Не можеш да ги поправиш. За това искаме да работим на този един пазар, единен пазар в който хората да могат и да ремонтират, но и да купуват. Трябва предприятията също така да предлагат едни устойчиви продукти, които да не се разпадат. Не искаме също и тези заблуждаващи твърдения за еколосъобразност да продължават. Искаме да се сложи край също така и програмираният край на живота на продуктите. Знаете, че има много реклами, които лъжат и които подлъгват хората да правят покупки които са ненужни. Искаме също да гарантираме правото на хората да поправят продуктите си. Това е нещо задължително. Нужна е повече информация за потребителите и да насърчим инициативи за екологосъобразност на малките предприятия. По-конкретно искаме да намалим драстично броя а, на продукти, които не са екологосъобразни. И казахме го многократно и тук в тази зала, а вече имаме и текст. Имаме високи амбиции сега да постигнем съгласие. Милионите потребители, милионите граждани ни чакат. Благодаря ви. Благодаря много. Сега следва госпожи, господин Давид Горман. Имате минута и половина от името на Зелените. Благодаря много, госпожо председател, уважаеми колеги, госпожо, госпожо докладчик, благодаря ви, е, че проведохте така успешно тези трудни преговори при дефиницията. Ако, ако, ако да, ние трябва да изслушаме причините, е, изложени от е, редица колеги, за да разберем че вътрешния пазар няма да бъде вече същия, защото потребител... обществото на потребителите се превърна в общество на потреблението, което прави този важен завой. И наистина, привидната екологизация не трябва да се допуска и да не се, да не се изхожда от хипотетични въпроси. Въпроса за санкционирането в някои случаи в бъдеще ще бъде заложена в списъка на практиките. Надявам се, че комисията и съвета ще възприемат този подход. Да, така, че раз, изразходването на средства за бъдеще да се прави по-успешно. Трябва да продължим по този път като например въпроса за актуализация на софтуера, за постигане по-голяма сигурност, както и по-голяма функционалност. Има още какво да се желая, но въпреки това ви поздравявам, защото доста неща бяха направени за да действаме по-нататък решително. Благодаря. Сега от името на ЕКР госпожа Беата Мазурек. Пани Преводничонца, шановни панства. Уважаеми господин председател, дами и господа, определени, много от вас е трябвало да вземат решение за покупка възоснова на етикета на продукта, на който пише био или природосообразен. Все повече хора го правят. И. Обаче, в много от случаите, това са подвеждащи зелени претенции. И нямат нищо общо с отношението към околната среда. С този доклад се поставя край на отрицателни тенденции и практики, които влияят неблагоприятно върху потребителя. Овластява се потребителя и не се вменяват нови задължения за фирмите. Отношението към потребителите се отчита като основно благодарение и чрез измененията. Потребителите ще имат една и съща гаранция за един и същи продукт във всички държави членки. Аз съм против промените, внесени от зелените и левицата, с които се забранява насърчаването на продукти от. Изкопаеми горива и се а, рекламират а, соларни панели. Такива решения не са еколого, екологосообразни, те са повече популистки. Ето защо моята политическа група не може да ги подкрепи. Благодаря ви сега за левиците. Госпожа Плетие. Благодаря. Божо председател, господин еврокомисар, благодаря Биляна за този хубав текст. Говорим за изключително важни въпроси. Става дума не само за предприятията и за тяхното производство по устойчив начин. Но това е изключително завишена цена, която потребите трябва да платят. И това, което ни предлага комисията е само предвидно. Мисля, че това ще се превърне. Опасявам, че това ще се превърне в истински бич. Трябва да се потърсят най-различени. Пълната рипса на прозрачност и на отчетност буди сериозни съмнения. И по този начин ще бъдат. Оневинени радица предприятия, въпреки техните грешки. И нека не се заблуждаваме. Това няма да е в полза на потребителите. Цялата система трябва да бъде променена. И тези, които трябва да поемат отговорността, са предприятията. Още тази вечер си зададох въпроса: дали това ще се отнася за цялата планета, която в момента гори, и дали трябва да споделяме наистина, възторга от зеления пак. Тъжно е да не се вслушваме в гласа на природата, а политиците точно това правят. Благодаря. Това беше всичко от нас за днес. Останете с програмата на Телевизия за Гора. Хубав ден!